тази автомобил увлече сега някога. Тя, например, ако се облипълня през сезон, не соли за планината, белия дебър, мога долу да се облика и да се ходят по зимово. Само че не трябва никъде. Така е така. Да, по много време се обади. И къде е изтърши? Сътрен се чудо с нея. И по че много заеки. И не е могла да отиде на клиниката и се предописа в часа. И сега е млада ли. Как се стараш? Аз се викам този чист.